Здравейте! Преди началото на следващата лекция ще ви напомня, че ако имате въпроси, има два микрофона в пътеките по средата, където можете да се наредите, когато дойде моментът за въпроси. Следващият ни лектор се казва Пейо Попов, който е юрист по професия, но се занимава преди всичко с IT. И днес ще ви разкаже за патентните тролове, как са организирани и как функционират, а също така и как успешно да се преборим с тях. Аплодисменти! Благодаря ви! Здравейте на всички! Какво искам да ви разкажа днес? Значи, първо, патентните тролове са нещо, което съм чувал от много-много време. И миналата година имахме възможност да ги видим много отблизко и много лично. И тъй като това е нещо, което ми е привличало много време вниманието, ми беше доста вълнуваща среща, която беше емоционална и за компанията, за която работя. Първото нещо, което искам да разкажа е по-подробно какво са троловете и какво целят. Другото важно нещо е, че ако се окажете в такава ситуация, ще се опитам да ви дам поне да споделя този опит, който беше откъде и каква помощ може да имате. Когато стане въпрос до проблем, ще се опитам да изложа стратегиите, които обмислихме и какви са предимствени остатъци на цялата стратегия. И съответно, ако мога да имам от този опит някакви съвети и препоръки, с радост бих ви ги казал, да не са полезни. Първо, защото тъй като това е реална случка, аз съм част от екипа на компания, която е наречена OntoText. Компанията всъщност стъпва на няколко open source проекта и предоставя свои продукти и услуги. И оперирахме към този момент, аз бях отговорен за операциите в щатите, което всъщност ни направи видими и ни изложи на риска от патентни тролове. И един беше летен ден, всичко започна с нещо, което е като спам. Едно от тези писма, които идват до общите адреси в компанията и които на мен лично ми са един от последните приоритети. Особено ако тук не знам дали се вижда добре текста, някакъв човек, който се извинява за нещо и обикновено бива извинен и писмото му не е прочетено, но го загледахме и отчасти от желание да разберем каква е тая нова измама, която не сме виждали преди това, го прочетохме писмото и което твърдеше, че срещу нас има заведено дело за нарушение на няколко патента в една специална юрисдикция. И човека всъщност, който го прати, си предлагаше своите услуги. Той беше адвокатска кантора, който беше първата възхитително нещо, което научихме за тази цялата екосистема, че тя има толкова значителен интерес в нея, че има услуги, които са ни хора, които автоматично, разбира се, следят регистър на съдебните дела. И когато видят определен профил компании да завеждат ново дело, се опитват съответно по този начин си маркетират услугите. Който е първият участник на пазара, който бях заинтересован да науча. И когато разбрахме, че наистина има такова дело срещу нас, и се постарахме веднага да разберем, що за организация стои. И тя пасна идеално в профила на така наречения патентен трол. Накратко, какво е патентен трол? Значи, това, разбира се, е разговорно понятие, което е за още известно като non-practicing entity или patent enforcement entity. Най-просто казано, това е дружество без каквато и да е дейност. Няма никакви активи и единствената му цел в съществуването е да се опита да монетизира до максимална степен част от патентно портфолио. Конкретно, няма наистина служители, няма никаква собственост, няма директори, т.е. физически лица също в голямата степен нямат, там имат корпоративни директори, никаква собственост, никаква дейност не развива, освен че води няколко дела и взима заеми, за да финансира тези дела. Няма и офис, има пощенска кутия. Напълно устремена да се опита да вземе нещо за този актив, който има. И което, след като имаме такова формирование, което има тая ясна цел в живота, първото нещо, което ни беше да разберем, що за дружество е това. И да разберем кои са хората зад него. И не трябваше да разберем, що за структура стои срещу нас. И се оказа всъщност, че както говорим за трол, доста често подценяваме сложността на тези структури, които имат доста дисциплинирана и доста добре скалируема дейност. Сама по себе си тя си е бизнес като бизнес, който си има разпределение на роли от отговорност, имат си процеси, имат си хора, които носят риски, хора, които специализират в определени дейности. Обикновено това, което се вижда от всичките, които са жертва на така атака, това е адвоката, който обикновено
подава исковата молба. Но то обикновено е само изпълнител. И много част от наистина сериозна структура. А човекът, който наистина, или поне хората, които са наистина, които са интересни, това е мозъка на компанията, това са инвеститорите. Това са хората, които поемат търговски риск и организират цялата тая система, която включва не само адвокати, които се съдят, тя сега да ви разкажа малко по-късно за тях, но това са и инженери, икономисти, маркетинг специалисти, защото това си е нормален процес с маркетинг и продажби, и също и представители по индустриална собственост, които имат умения, които са приложими. Нека да ви разкажа също за адвокатите, са един от основния проблем в троловете, защото те работят на така наречените contingency fee arrangements, което означава, че получават възнаграждение само от каквото си изкарат, което е по принцип доста свирепа договорка, но това е начин, по който те са насъскани да ви преследват до край и каквото нямат абсолютно никакъв интерес да постигнат каквото и да е нещо, което не получават нищо от него. Тоест, тези хора няма да се откажат, защото това означава, че са загубили всичките си усилия до сега. Този тип оговорки обикновено не са оговорки, на които най-добрите и хората, които могат да избират, се хващат. Така че това е доста голяма степен и признак на житейско отчаяние, защото не са хора, които биха имали избори. Това по принцип не се гледа добре на тях. Но това, което трябва да знаете за юристите, че те са мотивацията им е изключително да ви преследват до последно и да вземат каквото могат от вас, без какъвто да е компромис. Което прави сериозен проблем на следващия етап, когато се опитате да се разберете с тях, защото те имат всички стимули да се държат като нерационален агент. Инженерите, които са, това са ни хора, които са заети с превод от патентен език на нормален език. Не знам дали сте попълвали патенти. Аз съм помагал на няколко от нашите хора да попълват патенти и беше такова образователно изживяване, защото човека, който е измислил нещо, попълни патента, даде го на патентен специалист, който го преразказа на този въпросния патентен език и нашия човек беше силно възхитен. Той каза, просто прочете две страници текст, където той твърди, няма нищо грешно, но и нищо, което аз бих могъл да разбера. И по тази причина патентният език си един отделен жаргон, който има нужда от инженери и представители по индустриална собственост да разберат какво става въпрос в този документ. И по тази причина този тип умения са много ценни. Икономистите са нещо, което може да идва нетипично в такава организация, но те имат огромна роля. Защото след като, примерно, инженерът разбере каква е иновацията, той разбира къде в пазара, къде в технологията се прилага тази иновация, кой тип компании я ползват и съответно печелят от нея. Той може да даде по този начин оценка на пазара като абсолютна стойност. Защо? Защото ако патента защитава някоя иновация, която играе на пазар с някаква абсолютна стойност, той съответно трола може да търси процент от това. И колкото е по-голяма иновацията, колкото по-голям импакт има, толкова по привлекатели на патента. Съответно, хората, които са с икономически бекграунд, трябва да оценят играчите на пазара, трябва да могат да претеглят добре кои са играчите, кой колко икономическо влияние има, за да може строго да си направи добре тактиката и стратегията, как ще монетизира тези патенти. Ще говорим за това малко по-късно, но икономистите също си играят значителна роля. Маркетинг, защото това си е бизнес и има нужда постоянно да се набират нови клиенти, да се събират нови патенти и да се води съвсем нормална дейност. Тук искам да ви покажа нещо, което е част от истински документ. Значи, това е предложение за патентно портфолио, което, бидейки достатъчно в бизнеса, ние получихме и вие нищо не може да видите от него. Да, това е така. Жалко, защото е сравнително интересен документ, който всъщност е представлявал оферта за покупка на няколко патента. И няма ли начин да ви покажа? Не. Технологията описва, нека да видим, аз съм си го отворил и в... Технологията описва няколко вида патенти. Това чете ли се малко по-добре така? Добре, жалко.
Значи, това ще го оставим, после мога просто да си го споделя с вас. Това е оферта за покупка на патентно портфолио. Този документ описва какви са патентите, каква е иновацията, която покриват те, кои компании покриват тази иновация, какъв е обема на колко всъщност обема ревеню на тези компании, които покриват тази иновация, и дори ги посочва по име. После за всяка от тези големи компании, патента ред по ред показва, това пише в патента, компанията е заявила, че извършва тази дейност, съответно гласи тази оферта за продажба, която е. А вие, ако си купите този пакет, т.е. това портфолио, може да опитате да получите тези приходи. Т.е. това е началното оттам, трябва да си намира какви патенти да енфорсва, защото той е структура, която е заета единствено с монетизацията на патентите и му трябва да си намира някъде патенти, които да монетизира. И този документ после ще ви го пратя, защото за мен е забавно, ако темата ви е интересна, ще ви е забавна и за вас. Има и от другата страна, може би по-ясно се вижда, че това са потенциалните купувачи и нарушители на патента, където се вижда, че са Google, IBM, Yahoo, Amazon, Facebook и някакви такива компании, към които евентуално този пакет с патенти би бил приложим и може да им вземете пари за тях. Така че те организират търг за някой, който иска да се занимава с този бизнес. Едно от интересните неща, около които правят възможни каквото правят патентните тролове, е юрисдикцията. И това е едно странно място, което е източния окръжен съд на Тексас. Щатите са федерална държава и едно от нещата, които имат като такава, е сравнително голямата свобода, които местните съдилища имат относно процесуалните си разпоредби. И специално този източен районен съд е известен с това, че той създава много добри процесуални предпоставки, които са изгодни за ищците, за да могат да се, стига до осъдителни решения по патентни дела. Какви са те? Първо, кратки срокове. Това е нещо, което е страшно важно. Второто, тежест на доказване. И, честно казано, и практиката на съдиите, които е личната, е изключително важна. А съдиите като личности са страшно важни, защото този господин, който е на снимката в дясно, това е един съдия, който разглежда 20-25% от делата в щатите. Всичките дела минават през този съд, минават 43% от делата, а този разглежда половината от тях. Тоест, мнението на това физическо лице определя една огромна практика от дела, които са с, мисля, че материален интерес в десетките, ако не и стотици милиарди. И ако имате добри спомени от техниката, това е нещастно следствие от Texas Instruments, които са били в този район, след като се разпадат, т.е. им тръгва бизнеса надолу, те остават с едно огромно патентно портфолио и общината създава благоприятни условия за бизнеса, като съдът просто възприема тези си процедурни правила. Мен ми напомня много за офшорка, за нещо като arrangement, който е тип офшорка, където благодарение на правни особености, дали са данъчни или тайни, а тук имаме просто съдебна практика, огромно количество бизнес и материален интерес минава през място, което никога нямаше да мине иначе. И те са създали такава приятелска за трола юрисдикция и по тоя причина много хора им пътуват до това 26 000 градче, където хотели, ресторанти, всичко се храни от юристите, които прииждат да се съдят там. И това е тяхната индустрия. И хората от това се хранят. Което е добре за общината и зле за всички останали. Но да кажем, тя не ги е грижа. Така. Трола има нужда от наистина, тъй като е сериозна организация, която е доста сериозни хора, специално този, който не беше подгонил нас, въобще не се шегуваше и си беше такива хора с значителен опит, има стратегия. Т.е. не просто намира един патент и почва да ги гони да се съди. Той има нужда да максимизира прихода от тези патенти, за да го постигне. Това не е тривиална цел. И неговите цели, като хора, от които се опитва да вземе пари,
Всъщност това трябва да са компании, които първо имат пари. Той не може да вземе достатъчно много пари от компании, които правят сравнително неголемите за щатите по 10 до 100 милиона. Той има нужда да захапе наистина голяма компания, която да може да се източи. Проблема обаче е, че те големите компании не са им първия трол, който виждат, и от тях пари по принцип много трудно се взимат, особено чрез нещо, което много прилича на изнудване. Затова той е един многостъпков процес, защото на трола му са нужни различни неща. Неговите нужди са всъщност основно две. Той трябва да може да докаже, че този патент, който го има, има реално индустриално приложение, че става за нещо. И второто нещо е, че се ползва. А като се ползва, и трябва да докаже колко е приноса. Тоест, ако може някой, който е в тази индустрия, да докаже, че използва това, или да направи изявление, което казва, че той използва този патент, за да предоставя своите продукти и услуги, това е супер за трола, защото има валидация от човек, който е от индустрията. Ако този човек му каже, че горе-долу хикс процента от моите приходи зависят от този патент, това е още по-отлично, защото той ще отиде при следващия и ще му каже, на предишния му бяха хикс процента. Ти колко ще дадеш? И по този причина той почва да построява своите аргументи, които от малките отива към по-големите, които иска всъщност да захапе. И точно това е неговия процес. Почва от сравнително малки лесни цели и като се опитва да си финансира и да държи оперативни все пак приходи, за да може да си финансира дейността, за да стигне до компаниите, които са му наистина интересни. Така че когато погледнете как един кога е придобил патента и кой започва първи да съди, виждате, че той си има много определена стратегия, защото както ще видите после, и хората, които са цел на тези атаки, те са също не са вчерашни. Около тролщината всъщност, тя се образува една екосистема, защото материалният интерес отново е много сериозен. И има различни хора с различни компетенции, които могат да ви помогнат в тази неприятност, в която се намирате. Най-лесното нещо, т.е. най-първото нещо, което идва на ум, са адвокати. Има си специални хора, които са представители по индустриална собственост, които се занимават с регистрация и после съдене по повод индустриална собственост. Такива има много. И това ви е най-лесното нещо, което може да намерите най-лесен, но има една особеност как се ползва адвокат в англосаксонската система и че те не са житейски съветници. Те няма да ви дадат съвет за живота. Те няма да ви решат бизнес проблем. Защо това е хубаво и лошо? И е важно да имам правилното очакване. Те ще ви решат правен съвет. Те ще ви решат правен проблем, ако имате, и ще ви извършат определени цели правни задачи. Те няма да ви поемат нито риск да ви дадат нито съвет за вашия бизнес, нито какво е добре за вашата житейска ситуация. Другото нещо, което е, като се ползва адвокат, не трябва да забравяте чахта мотивация все пак да си продават своите услуги, които услуги са свързани с това вие да извършите някакви правни действия, за които те разимат пари. И ако хотите да питате тези хора дали трябва да се съдя и дали искам да харча много пари за това, те имат определени професионални морални норми, но хубаво да имате някой друг да попитате. И по тази причина са се образували също една екосистема от консултанти, хора, които не са юристи, не са патентни специалисти, но пък много знаят по тази тема и познават други хора, които си монетизират този тип контакти и връзки, които ги имат, и които всъщност са доста полезни, защото те нямат изгода вие да се съдите или пък нямат изгода те да се споразумяват. Те могат да се ви посъветват да бъдат или чрез тях да стигнете до такива уговорки, които по-скоро биха ви житейски бизнес решения, биха ви помогли да вземете те. Така че молбата ми, тук това, което се опитам да ви кажа, че различава между хора, които се занимават с правната страна и хора, които се съветват по-скоро по бизнес страната. Другите жертви, трола ги подхваща една по една компаниите, по свой си ред там, каквато му е стратегията, и което по едно време се оказва, че имате много хора, които имат един и същи проблем, и се заслужава напълно да се изследва стратегията на кооперацията. Дали може да си поделите някакви разноски, дали друга страна, която се е обект на тази атака, знае нещо повече или научила, дали може да имате обща стратегия, дали може да си кооперирате по някакъв начин.
И третата екосистема всъщност е помощ от приятел. Моят съвет е да си кажете максимално на много хора, защото се оказва, че нали, хората познават хора и много лесно могат да стигнат до някой, който знае. Примерно, нали, няма да е грях, една от атакуваните компании беше SAP, и което нали, ние като, се, нали, като ни дойде, дойде проблема, нали, успяхме от българския SAP да стигнем до американския SAP за към един ден. Това всичко стана с хора, които познават хора, така че добра карма и за SAP, които тогава нали, бяха поне разбиращи към нашия проблем. Така, какво иска трола от вас? Той се намира в процес, той си има дългосрочна стратегия и към всеки момент от процеса той се опитва да вземе максимално това, което ще му помогне дългосрочната цел. Нали, не говорим за огромните компании, които имат наистина милионите, с които той се опитва да преследва наистина, но във всеки етап той се опитва да получи някакви неща. Вие ако нямате пари, пари не може да му дадете. И което той с своето добро сърце ще се опита да ви вземе нещо друго. На него пари му трябва първо, за да си плати на всички тези хора, които е ангажирал, и второ да може да генерира постоянен приход от тези активи, така че да може да се държи жив, за да гони хората, които са наистина интересни. Тоест и за печалба, и за оперативно финансиране. Така, второто нещо, което много му трябва на него и при евентуално споразумение може да се говори, това е процент. Значи процент от приходите. И на него на ранен етап му е изгодно да има малък абсолютен размер, но голям относителен размер, в който се сметне евентуалното обезщетение. Защо? Защото, както казах преди рано, той ще отиде с 100% с това споразумение, което е от някой, който е конкурент на голямата компания, ще каже, твой конкурент казва, че 100% е окей. Okay. И господин съдя, тук трима се съгласиха, че 5% е окей, okay, Google се дърпа, защото 5% от Google му се виждали много. И това е нещо, което е също много важно за тях. Ако не стане процента поне признание, че този патент е валиден и се използва в този тип продукти и услуги или за извършване на този тип дейност, това също им върши работа. Дори като само. Дял, ако нямате съвсем какво да ви вземе, ще кажа ми, дай тук някаква част от твоята компания. Просто да те остава на мира, да ти дам възможност да работиш. Нали? Не са пари, но ще вземе и дял. И ако имате патенти, също ще ви вземе и патенти, за да мога да продължи да върти цикъла на своята си дейност, това в което е добър. И тук идва един такъв проблем, който, ако той вземе да не иска нищо, това е един такъв страшен момент и една такава хипотеза, която ни мина през главата, ако тези хора всъщност не искат нищо от нас, нищо не искат от тия работи. Защото това може да означава нещо много по-неприятно. И хипотезите, които обсъждахме си, е, че ако някой желая да придобие тази компания, той иска по всякакъв начин да понижи цената на нейните активи. Едно патентно дело с възможно голямо обезщетение със сигурност понижава цената на цялата компания значително. И това може да е примерно някой, който иска да придобие вашите активи или някой конкурент, който просто иска да ви постави в много по-лоша позиция. Така че ако сте достатъчно параноични, може да поне да проверите и този тип хипотези. Така, този слайд го озаглавих каква е играта. Ако искате, просто го считайте като част от Game Theory, защото аз имах сериозен проблем с нашите техничари, които когато им се предяви някакво обвинение, те тръгват да доказват, че се прави. И нещо, което беше казано, писано и после крещяно, беше, мили хора, това не е спор. Не е спор дали се нарушава този патент или не се нарушава. Не е дискусия как ние правим това нещо или не го правим. Това въобще не е въпрос, който е важен към този етап. Обективната истина, действително какво е положение на нещата, няма никакво значение. Хора, които имат страст в технологията, искат да си обяснат. Искат да си кажат, че това не е тяхното. Това е много вредно. Вие се намирате в ситуация на изнудване. Това е рекет. Може да сте прави, чудесно ако сте прави, не ви върши особена работа, т.е. няма полза да сте прави поне на началните етапи. И най-вече последното, което сте чували, всичко, което кажете, се ползва единствено срещу вас. Т.е. ако вие в порива да обясните на този човек как той греши, как той не разбира, как вие правите нещата по различен начин, как не нарушавате, единственото нещо, което той чува,
е как може да ви направи живота по-труден, като ви накара да докажете всичко това. Процесът на доказване е един от най-скъпите процеси във възможния делото. Така че ако вие успеете да си разкажете какво искате да докаже, той ще се запише и ще ви каже да донесете от пиле мляко, така че да може вашия адвокат и техния адвокат да генерират огромни разноски, за да може да ги проверят и ще ви срутят с разноски. Така че много хора обичат да са прави, много хора обичат да доказват, че са прави. Когато правилата са различни, може би просто там някой да си намери вътрешен слушател или да ги изслуша, но да се съобразят, че в ситуация на рекет това не е добре. Така, какво ще ви струва? Това е сметката, която си прави трол, когато той ви иска нещо. Един спор с трол лесно ще доведе до... Значи, първо, парите ви са гарантирани, ако решите да спорите дългосрочно. Това са вътрешни разноски, външни разноски, щедри, огромни. Всъщност са по... Ние броихме на иск са по 25 до 40 хиляди долара, само за да можеш да кажеш нещо на съда да го поискаш. Парите са едно. Отклоненото внимание, това е един от огромните проблеми, защото по едно време нещо ви става най-важното на земята. И това не ви е бизнес, това не е което вършите, а това е някой, който решил да ви съди. И това веднага води до незабавно отражение в дейността. Пропуснатите приходи са просто следствие от това. Трудно се привличат нови клиенти. Обикновено клиентите искат да кажат, че ако ще имате продукт или услуга, те знаете, че не нарушават, т.е. вие съзнавате, че не нарушават нечи права на интелектуална собственост. Когато имате висящо дело, никой юрист няма да ви посъветва да подпишете договор, в който пише такова нещо. Което означава, че вие нови клиенти сте много сериозна труд. Може още друго нещо, което е неприятно, ако лицензирате продукти. Обикновено има идемнити клаузи в продуктите. И ако имате големи клиенти, трол може спокойно да отиде да ви троли и клиентите. Тоест няма нужда вие да може да си платите, той ще отиде просто ще ви натроли и клиента ще каже престанете да ползвате този продукт, защото аз съда за него, което до вас ви е огромен проблем. Стреса въобще не искам да го почвам, защото ако хората са инвестирали много личен елемент в бизнеса си, това ще ги доведе до наистина сериозен стрес. И пропуснати инвестиции по-скъп кредит. Никой няма ви яде пари, ако утре може да си загинете или ще изхарчите парите по адвокати, което си просто да ги изхвърлите обикновено. Така че минимум това е. И това трола го знае. Те са напълно наясно в какво ви вкарват. Защото когато вие сте наясно с тази картинка, почвате да се питате какво правим в тази ситуация, която наистина е най-сериозната ситуация. И да си направите анализ на стратегията ви е най-важната задача от сега нататък, след като сте осъзнали каква ситуация се намирате. Какво мога да направите? Спорите по същество. Казваме, ние сме прави, ще ви го доказваме. Мога да се споразумеете, което е взима и тук нещо и да се свършва. Може да го разобедите, което е такъв интересен подход. Може просто да изоставите бизнеса или бизнес линията, която е атакувана. Или може просто да не правите нищо, което е също валидна схема на защита, зависимост как са ви атакували. По някой път това е по валиден подход. Така, процесуални ходове, не знам дали ви е толкова интересно, какво мога да предприемете. Значи, на вас ви се случва една искова молба, която обикновено се пуска съвсем по начина, по който не мога да я получите. Да получите трудно. И какво правите вие като, и вие си намирате адвокат, и той ви казва чудесно, мога да предприемете правни ходове. И той ви казва, че тези, които са правните ходове отдолу, мога да искаме отсрочка, мога да искаме да местим в някоя по-нормална юрисдикция, мога да атакуваме патента, може да търсим санкция за страната, която ни атакува, може да искаме прекратяване малко на по-късен етап, мога да спорим по същество, мога да ги гоним адвокатите, че са некадърни такива и се злоупотребяват с права. И ти казвате супер! И той обаче проблема, че той ви изкарва един ценоразпис и за всяко тия неща отясно слага по нещо, което от 25 до 50 хиляди струва. И не е казано съда какво ще ви каже, като му го направи. И вие се виждате в една ситуация, която един водомер почва да се върти страшно бързо. А имайте предвид, че тези адвокати също така не ви консултират и до тогава безплатно. Там, нали, мисля, че споменах, че рейтовете са от 400 са най-евтините, до 800 спокойно стигат на час. Тоест, вие да му пишете една почта, той да ви отговори, или да му звъните на телефона, е вече нещо, което води до разход. Така, и минавам по различните неща, за да ви осъдят какво е необходимо. И вие пак нищо не прочетете от тук.
защото това, което е долу, значи този текст, който не четете, е всъщност част от исковата молба, в която те описват по какъв начин ние им нарушаваме патента. И ей, там има едни думи, които са в скоби, които ако се взрете, ще разберете, че пише text mining. Ние сме обвинени в text mining, което е такъв явно е грях, и enrichment за фармацевтични компании. И горе-долу с тези неща, с информация, която пише на уебсайта ни, те твърдат, че има нарушение на валиден патент, от което са проистекли вреди. Значи, ако имаме спор по същество, ако се стигне до там, ищец трябва да докажете поне тези три неща. И вие, ако успеете да ги оборите в което от тези три неща, вие печелите спора по същество, като не забравяме, че цената е огромна. Значи, това е най-скъпата опция, още веднъж. Това е опция, която мога ви струва спокойно очакванията, които са до около 500 000. Може би някои от вас работят за компании, които могат да си позволят да изхвърлят 500 000 за тогава, че се прави. Има доста, които не са. Така че споразумението или спора по същество е най-скъпата ви опция, което като направи възможността да си докажете, че вие сте прави нали, по честния начин най-скъпата ви и най-неизгонната ви опция, а ви вкарва в други такива странни мисли, какво да правим ние сега. И което, нали, идваме до втората възможна опция, това е споразумение. Просто да взима нещо и да се маха. Нали, преди бях описал нещата, които мога да ви вземе, трова, пари, споразумение или дял или каквото и да е. След крайно неприятни преговори, стискате си ръцете за нещо и, нали, просто и то изчезва. Проблем е един малък, че той не изчезва. Тъй като е публичен запис това, че вие сте били съдени от някой, който е трол, нали, така са ви намерили да ви направят спам, когато вие се споразумеете с тях, влиза не само споразумение, но факта, че има споразумение с вас. Тоест, всеки, който го интересува, знае, че трябва един плащащ клиент. То, където е текло, пак ще тече. И това е така безценна информация за други тролове, защото те знаят ми, той се е навил веднъж да плати, имал бол пари, платил. Кой ще съдим следващия път, този получава повече точки. И съответно, нали, има такава лоши следствия. Така, споразумението не е, то е лесна мярка, но си има своите дългосрочни проблеми. Така, може да опитате да го разобедите трола по някакъв начин, и то е такъв, вие сте супер, ние не сме достатъчно добри за вас. Ние обикновено сме грешна цел, т.е. това, което го имаме, не е нарушение, ние сме бедни, няма какво да ни вземете, а и плюс това сме и някакви тежки характери, такива, които няма да дадат пари. Или поне ще ви го направи толкова скъпо, че ми няма да ви дадат пари. И в тази фаза, тъй като това е най-примамливата фаза, е много важно да съобразите структурата на хората, които са срещу вас. Както ви казах, има адвокати, които са мотивирани да бъдат максимално неотстъпчиви. Вие по някакъв начин трябва да създадете аргументи за хората, които го управляват това нещо. Трябва да успеете да стигнете до тях. По каквито канали имате, трябва да се ставите добра карта на хората, които се отсреща, за да може да стигнете до тях, за да опитате да ги разобедите. И аргументите, които мога да използвате, са всичко, което ви е дадено от природата и от ситуациите. Така че това е също трудно занимание. Така, може просто да откажете, да се откажете от бизнеса. Ако е нещо ново, което го правите, или нямате много клиенти, там нямате много приход, просто или такъв и отделна част от бизнеса, просто мога да кажете, аз излизам от това. Нали? Няма смисъл да се защитават, ако не мога да изкарате. Значи, те обикновено икономическата дилема е, че ако изкарваме от това нещо 100 лева, а пък да се защитим от трол, ни трябва 500, няма смисъл. От това и просто мога да кажа, излизам от бизнеса, не мога да ми вземеш нищо. Там, нали, занимавате се с друг тип правни проблеми. Снишаването е напълно валидна тактика, зависимост как са ви захапали. Трола мога ви захапи с искова молба, т.е. да ви прати директно исковата молба, което е неприятно, защото там много не работи да се снишавате, но мога да ви пише писмо, което нали, сива троли, и на което кажете, там, довиждане. Но когато имаш искова молба, е любопитно как правиш нищо по всички възможни начини. Така, стига си до сюрреализма,
Ще подлагаш молба да си го отсрочиш, искаш някакви преговори да водиш и накрая стигна наистина до сюрреализъм, да има разговори, които са конферентни разговори, трябва да са преговори, в които просто всички страни мълчат. Така, на принципна основа просто мълчат. Мълчат един час и се казва, че имало и среща. Пълен сюрреализъм в просто преговорите с каква е надеждата, защо се прави това нещо. А надеждата е, ако трола си е построил зле атаката, някой от големите да го пречупи преди вас, примерно да му инвалидира патента. И вие просто трябва да си купите времето, в което да не правите разходи за това чудо. Което е ми тактика е. И когато нали има заключителни съвети, които са, се опитам да обобща това, което ви казах. Първото нещо, което трябва да знаете, те си част от цената да правиш бизнес в определени юрисдикции. Много неприятна част, но ги има. И всеки, който обикновено иска да го прави това, трябва да ги отчете като част от нещото. Ако искате, мога да го приемате като комплимент, защото за да влезете на тяхната карта, там в едно от нещата, в едно от скриншотовете, които има, и компанията, за която беше работих, беше картографирана в част от пейзажа. Тоест, те ви отчитат, вие сте някой. Това, че получавате това внимание, ако не друго, е някакъв вид комплимент. И поне това може да вземете. Така че това е, просто примерно сте пораснали, ако това е нещо, което трябва да го чуете, това е. Голямо и важно нещо е избягвайте на ненужни спорове. Тоест, това го споменахме, не доказвайте зорлем, че сте прави, ако нямате абсолютно наложителна нужда от това. И не избирайте възможни правни способи, които ще ви струват твърде много. Защото аз не ги покрих добре, но примерно мога да ги нараним тях, може лично към адвокатите, може към патента да атакуваме. Имаме един набор от инструменти, които и на нас не струват пари, но на тях им причиняват вреда. И ако сте много гневни, може да ги натиснете всички бутони, но ако не са достатъчно добри козовете, могат да се вкарат само в допълнителни разноски. Кооперирайте се. Значи, ако имате... Ако компаниите, които съдят едновременно, са такива, които може вие да се споразумете за една тактика, и за една стратегия, вие може да се поделите по някакъв начин разноските. Тоест, едно от първите неща, които трябва да разберете, е кои са другите жертви, кои са адвокатите на другите жертви, какво ще правят тия хора, как съвпада това с вашата тактика, може ли да си правим и същи процесуални действия, може да си делим разноски, по тая причина, защото да намалите общата си тежест, която има, защото тя наистина е значима. Внимавайте за хората. Както ви казах, първото нещо, което виждате обикновено са адвокатите. Те са просто изпълнители, за тях има огромна машинария от хора. Ако може да стигнете до някой зад тях и да му въздействате по някакъвто и да е начин на него, имате малко по-добри шансове. Следващия булет е участвайте активно. Още веднъж, съвет за разноските. Значи, ако дадете всичко на едни адвокати, които взимат много пари на час, да ви правят абсолютно всичко, таблицата за умножение е безжалостна. И ще ви срутят, просто ще ви срутят с хонорара, който ще поиска да си получат. И по всякакъв начин, ако влезете в процес на доказан и процес на спор, направете им на тези хора живота по-лесен. Може ваши инженери, ваши икономисти, всичко, що не е най-скъпия ресурс, там ви трябва да помогнете. Помогнете с активно участие в този процес. И последното нещо, което е един такъв вечна истина, е да не бъде телесна цел. Тук е нещо, което ние съобразихме чак след това. В исковата молба, която ви бях копирал, бяха аргументирали тяхните твърдения с информация, която беше маркетингова информация, която беше нашия уебсайт. Тоест, те са отишли на уебсайта на компанията, прочели са какво прави тя, прочели са диаграми как обработваме информацията и са казали, това много прилича на нашия патент. И това им е буквално записано в исковата молба. Което означава, че всяка маркетингова информация, всяка документация, която правите публично онлайн, освен това колко знаете и как добре правите нещата, по някаква причина и е някакво уязвимо за вас. Така че този баланс е много труден. Ние още го борим този баланс, но ако разкажете твърде много, правите тяхния живот твърде лесен. Което е, не знам, там баланса не мога да ви го... С което приключвам
и с радост бих използвал примерно ми още 5 минути, ако някой нещо му е интересно да си разкажа повече, защото припуснах през доста голяма част от нещата и изпуснах голяма част от историята и забавните неща. Благодаря ви. Здравейте. Искам да ви запитам относно какво имате предвид с признание от страна на... Че този патент описва изобретение, което е, има наистина индустриална приложимост, използва се в технология, която се продава и съответно прави пари. Проблема е, че много патенти са такива абсолютни абстракции, които не е ясно дали са индустриално приложими. И могат да бъдат атакувани като, че са просто ненужни. Това е думата, която намерих за удачна в този смисъл да използвам. В смисъл, това го използвам в контекста на какво може да ви вземе адвокат. Да, да. Валидация, че той е патент. Защото ако друг реши да го атакува, той е патент по така наречената IPR процедура пред патентното ведомство, той ще му каже, бе, не бе, човек, който е специалист в областта, който вади пари от това нещо, каза, че това е окей, наистина се нарушава. И вкарва го в друга ситуация. Той си подготвя по този начин аргументи за следващия. Тоест, за по-големите риби. Отбива си, нали, от тези въпроси, които ги имате, отбива от тях, контраргументи си подготвя. Благодаря. Аз ще се опитам да си задам въпроса максимално деликатно, но тия хора отчитат ли факта, че източноевропейски компании може и да са свикнали на други методи за решаване на спорове? Thank you for... Така. Това е... Благодаря за този въпрос. Божо, ти поне ме познаваш. Значи, има един такъв голям комплимент, който обикновено на хората, който не го съзнава, че е комплимент. Когато има мечта за насилие конкретно към някакъв човек, конкретна мечта за насилие. Този начин наистина ме ядосал. Което да кажем друго нещо е такова, като ходя да го проверя на Google Maps, къде живее той. Примерно. Или когато нещо, което обикновено казват за акцента ми на английски, very intimidating. Насилието е скъпо нещо, ако трябва да си говорим сериозно. И си е цена. Иска да попитам, как си решихте конкретния проблем? Разобедихме ги. Обяснихме, че не сме достатъчно добри за тях. Бяха оцелили така бизнес линия, която специално в щатите не ни беше много добре разработена, не правихме достатъчно пари от нея. И бяхме предложили да им кажем и всъщност нашия приход е хикс. И вие ако имате малък процент от хикс, няма смисъл от това. И да, с още малко твърдения, които всяко ги похваля. Но разобедихме ги с... Но този аргумент трябваше да стигне към мозъка. Защото адвокатите нямаха никаква причина да спират. Как го намерихте този мозък в този случай? С питане. Значи, това е другото нещо. Трябва да създадете добра екосистема. Защото на публични регистри няма никаква информация и всичко става с питане. Кои са тия, с кой работят? С едни телефонни разговори, които... Трябва с добра клюкарка да сте, за може да се създадете карта на екосистемата. И с това казах, че хората, които са зад това нещо, са много важни да ги картографирате добре. Един въпрос, понеже казахте, че кооперирането е очевидно един от доста добрите подходи, може би. Дали има някакви организации, в смисъл някакви по-формални организации, които се борят срещу в индустрия, за които... Имаше такива, те са друг тип паразити, които... Те са крос-лицензионни организации, които като разбраха, че има такова нещо, предложиха си крос-лицензираме. Погледнахме няколко нищо, което мога да препоръчам, но не съм отделил кой знае колко време внимание за това. Бих искал да попитам, как успяхте да спечелите време в началото, за да се подготвите? На нас не трябваше кой знае колко време, всъщност. Наистина, проблем... Добре ни се развиха нещата, общо взето. Иначе имахме възможност срещу някакви пари да си поискаме да отложим отговор на исковата молба. Можеше да ги замотаме. Но не ни трябваше много време. Те имат стандартен отговор към 30 дни и там с оговорки от кога почва часовника, успяхме да си осигурим около 2 месеца време да си оправим нещата. Мерси. Ако...
Нищо не се чува. Само още един въпрос. Благодаря ви отново.